Здравейте, Ловлита, и добре дошли на нашия канал Ловли Тарот, като днес съм решила да направим едно четене с вашите любими старинни обикновени карти. Нямам зададена тема. Ще видя какво ще излезе като информация, какво трябва да разберете, до какво трябва да достигнете като новини, като информация за вас, като поток. Тук съм добавила и пирита и моите малинови и любовни кварцове, за да подсилват енергията. Разбира се, това ще бъде общ разклад, няма как да резонира за всички. Тези от вас, които желаят четене с старинните карти, могат да си поръчат в коментар под видео са моята Facebook страница, Instagram страницата ми, както и моят имейл. Така че много лесно може да се свържете с мен. И така започваме. Нека да видим кой е тук, в чие енергополе влизаме, кой е дошъл тук да говори и да ви сподели нещо. Така. Тук има един човек от вашето минало или кармичен партньор от минал живот, с когото сте имали отношения. При някой от вас ще се проиграе, че този човек вече има половинка, че участвате в някакъв любовен триъгълник. Този човек мисли за ново начало с вас. Но в момента отношенията ви са ограничени или са на пауза, или нямате комуникация. Този човек в момента е издигнал защитни стени и се опитва да не ви търси, опитва се да ви избягва като енергия, защото има някакви ограничения при него. Ако знаете, че този човек има половинка, нали, можете да обръщате към себе си информацията. Ако знаете, че този човек има половинка, тя го ограничава по някакъв начин, намира си какъв начин. При някой е с приказки, при другия с много ангажименти, при третия с негатив. Но със сигурност прави така, че срещите между вас да не се случват, да няма комуникация, защото тук има доста силна манипулация от страна на жена, която е в неговото обкръжение. Ако този човек не е обвързан и не е женен, то има около себе си приятели, познати, роднини, хора, които не желаят той да бъде с вас. Но той пък иска нещо да ви каже, иска нещо да разберете чрез този разклад. И нека да видим какво е той, какво иска да каже, каква е информацията, която иска да предаде чрез това видео и чрез нашите старинни карти. Така, да, бедност в отношенията имате, той може да е малко по-голям от вас. И човек иска да ви каже, че страшно много страда, много му е тежко без вас. Тук има някакъв близък приятел, роднина или познат, с когото споделя своята мъка, своята тежест, това, че не може да бъде в момента с вас или като цяло не може да имате отношение. И то отново излиза трети човек. Чувства се много измъчен, много самотен, дори и да не е сам, той се чувства самотен, чувства се изолиран, чувства се използван. При някой от тези хора тук ще се проиграе, че има много голяма манипулация от жена около него и то най-вече за пари, за имоти, за всякакви такива облаги, за почивки, за всичко, което може да издърпа за себе си. Този човек иска да ви каже, че безкрайно много му липсвате, че му липсва вашата енергия, липсва му това да ви чува, да ви вижда, но в момента просто не може да направи нищо. Това ново начало, в което са го вкарали, никак не му харесва и той се чувства, че там не му е мястото. Още какво иска да каже? Че е много привързан към вас, че много иска да ви види, че му липсва този баланс, който вие му носите като енергия, като чувство, че вие сте неговата половинка, че вие сте неговата сродна душа, с която се чувства най-добре и като емоция, и като е прекарано време. Със сигурност страстта, емоцията, която изпитва към вас, не я изпитва на друго място и вашата женска енергия го зарежда с много позитивизъм и любов. Но в момента просто ситуацията е такава. И той се опитва да я
опитва се да се примири, което тук не е много окей, защото тук някак си ми показва, че човека е доста слабохарактерен, че много лесно се доверява на близки хора, че те обръщат страшно много мнението му и буквално го забиват в земята. Но около него не мислят за неговото щастие, те мислят за своите собствени облаги, затова те да се чувстват добре. Но аз смятам, че повечето от вас скоро ще имат някакво съобщение, някаква вест, комуникация или случайна среща, на която ще имате възможност да поговорите за своите чувства и емоции и да изясните това, което се случва или ще се случва между вас. Това е енергията, която тук хванахме, но като цяло наистина между вас има силна тръпка, има силна любов, има взаимственост, има доста голяма доза и кармичност, но емоционалната връзка между вас и спойката е много силна. Така че дори да не се виждате дълго време, вие пак комуникирате на едно телепатично ниво, защото енергиите ви се дърпат един към друг. Тук някой се опитва да ви измами, някой се опитва да ви излъже за нещо свързано с него. Може да е мъж, може да е негов познат, може да е колега, може да е по-възрастен човек или да ви натрапват нещо свързано с това да искат нови запознанства от вас и да ви разсейват този човек, но не мисля, че това ще се случи, защото тук виждам доста силен прилив на любов и на емоция, въпреки създалите се обстоятелства тук. Това е, което обхванах като енергия. Ако желаете да продължим този прочит специално за вас, ако сте се познали, може да се свържете с мен на лично съобщение и да видим какво можем да направим по въпроса. Благодаря ви за прекараното време тук на моя канал. Благодаря ви, че сме заедно вече 4 години. Благодаря ви за подкрепата. Благодаря на всички мои верни клиенти, с които работим и не правим само четения. Ние се чистим, работим по своята енергия и вървим напред. Така че благодаря ви наистина сърце, тези от вас, които следите също канала ми и пишете такива хубави коментари. Благодаря, наистина правя го с голямо удоволствие и наистина се надявам всеки да вземе поне частичка помощ от моята енергийна работа. Целувам ви и ви благодаря за всичко.